Добър вечер, здравейте на всички, много ми е приятно. Аз съм Rich Boy и с мен днеска е Хислав Барби. Здравейте! За себе си мога да кажа, че никога не оставам без пари. Винаги има начини, по които да изкарам пари. Какви са си моя работа, но занимавам се с бизнес. Аз по абсолютно същия начин. Значи бяха ми задали едни въпроси в Инстаграм. Хората се чудят как да избягат от селянията, как да избягат от беднотията и как да се качат на върха, да седнат на трона. Да не пият 3 в 1, а да пият лате. Не е важно просто да избягаш от селянията. Ако селянията не може да избяга от тебе, не става работата. Може и в село да си човек с клас. Да излъчваш просперитет. Продължаваме напред, аз. Личи ли ми колко съм надруса? Здравейте, приятели, отново имахме малък технически проблем. Екипът, с който работим, все още не разбира какво прави, но това не е проблем, защото вече продължаваме. И по-добре, че стана така, защото дойде гримьора ми и фризьора ми. Да ти кажеш, ще хода сватбата на сестра ми. Да, и се служи. На сестра ти? Да! За кой се жени сестра ти път? Кое? За кой ще се жени сестра ти? За Иван, бе! Кой Иван, бе? То където спа с него? Тика, бе! Да, наистина на стрим. Слушай, да ти разправям, бе. Взех си оня ден един арабски парфюм. Пръскам с него, никой не ми прави комплименти. Взимам аз парфюма, къде баба ми го подари за рождения ден, 10 лева, тя от село жената. Всички се скъсаха да ми правят комплименти. Как може парфюм за 10 лева да ми правят комплименти, а като се пръскам с парфюм за 400 лева арабски, никой да не ми прави комплименти. Това е, селяните надушват селянията. Надушват. Да, аз ще да кажа, че просто ефтините миришат. Мен като малка винаги са ме ограничавали. Постоянно са ме питали, кое ще избереш? Парите или любовта? Аз измислях вариант, в който се съчетавам и двете. В момента давам любов срещу пари. Винаги имате избора. Това е доста добра бизнес стратегия, бизнес план и бизнес път. Винаги имате избора да съчетавате две от вашите любими неща, от това, което обичате, от това, което ви харесва да правите. Не е нужно да избирате между двете. Абсолютно. Може да живеете хубав живот. Може да изкарвате парите си, докато се забавлявате. Да. Какво значи срам? Какъв срам? Точно. Няма защо да ви е срам и да работите. Затова те къде ги е срам, работят за 1000 лева. Точно. И се срамуват в касата, и се срамуват на бюрото. Срамуват се в кухнята, в миялната, при чиниите, при салатата, при... Схващате ли на къде бием? И с толкова труд и пот да ги правим тези пари. Това цяла вечер стене, давай да продължава, бе. Добре, ако искаш, може да поговорим на хората малко за как семейните ценности всъщност доста влияят. Пътят, който избираме и на начинът, по който искаме и си позволяваме, доколко ние самите си позволяваме да се развиваме. На мен много мъже са ми минали това. Много опит имам, жизнен опит. От малки ни говорят как ние сме създадени да се развъждаме, да правим деца, да създаваме семейство. Един филм за една наркоманка, Доза щастие се казва. Трябва да имате доза щастие от цялата работа. Иначе защо го правим? Защо работим? Защо жертваме? Това е тайната на успеха, хора. Това е. Искам да включа аз тук. Колко е важно начинът ви на хранене? Аз първото нещо, което закусвам след като се събудя, е това, което съм вечеряла, ако ме разбирате. Да, и обядвам най-често това, което съм закусвала. Нашата работа е високо интензивна, както казват в фитнес средите.
Отговорът е любов, хора. Да, отговорът наистина е в любовта. Любовта е отговора на всичко. Любовта е това, което... Любовта движи света, както казва. Това не е пошло. Това не е пошло. И никога не е било. Това е от самата древност. Това е най-древната професия. Ние трябва да сме горди. То за храненето няма какво да кажем. Ние просто не че си. От какво се прехранваме? Сутрин и вечер, Любов. Просто любов. ако видите хора, някой, на който успеха му лечи, не го мразете, а го подкрепяйте. Точно така. Защото когато човек е създаден да твори, да бъде класи на другите, колкото и да го хейтите, това просто е неизбежно. Използваме древни тактики, използваме древните науки и философии и любовта на първо място, отново казвам. Ако искате някакви съвети, първи стъпки, как да започнете, ние сме хората. Ще се видим или след малко, или в други епизод. На мен беше изключително приятно с тебе, Хисва Барби. И на мен, Рич Бой, и на мен беше много приятно. От възможността да си говорим отново и да най-вече да дадем стойност на хората.